Националната ни обсерватория е научно-изследователски комплекс, който е свързан с астрономически изследвания. На територията на обсерваторията има немалко телескопи, основно за нощни наблюдения, но в същото това време и телескоп за наблюдение на Слънчевата хромосфера, част от атмосферата на Слънцето, в която могат да се наблюдават множество активни процеси на Слънцето също така. Тя е изградена, официално е открита за работа 1981 година от затворен тип. Разполага с съответните конферентна зала, компютърна зала, легова база, така че могат да се правят на територията на обсерваторията, освен чисто научни наблюдения астрономически, да се провеждат също така практически занятия, било то за студенти, за ученици, любители астрономи също, които пък се събират на ежегодно по няколко пъти в обсерваторията. Освен научна наблюдателна дейност, се извършват и процеси на обучение на младежи, свързани с астрономията. Като, разбира се, базата предполага и работа не само в областта на астрономията, но могат да се провеждат зелени училища, могат да са научни форуми на съвсем различни теми извън астрономията. На обсерваторията също така имаме сеизмична станция, която е също към института на Българска академия на науките. Имаме метеорологична станция, която е на Националния институт по метеорология и хидрология. Имаме метеорологична станция за измервания, свързани също така с чистотата на въздуха. Отново валежи, температури, които са пък на Министерство на околна среда и водите. Както имаме, разбираш ли, една антена навигационна на ръководството на въздушни движения на България. И този комплекс предполага и предлага различни съвместни дейности с различни институции, но основно, разбира се, те са насочени в с различен профил на научни изследвания. Определено това е една съвместна дейност, която всички ние, колегите ми от института и в личен аспект аз много поддържам, одобрявам. Полезно е в няколко аспекта. Чисто практически за нас, нашите наблюдения трябва да бъдат провеждани в границите на определена влажност, в границите на определена скорост на вятъра. И нашите взаимоотношения ни помагат това да можем тези данни да ги виждаме веднага, които са пряко свързани с нашата дейност и работа. Но, разбира се, всички тези метеорологични наблюдения, те са един от, може би, най-актуалните въпроси на нашето време. И колкото повече такива точки и места има, които да се определят основни параметри метеорологични по цялата повърхност на Земята, толкова по-добре ние можем да получим точна и ясна представа за това какво се случва от една страна в момента около нас, но и, разбира се, най-важното и актуално нещо като въпрос, който стои пред цялата ни цивилизация, е свързан с това да видим как се променя глобалният климат на Земята. Едни дългосрочни подобни наблюдения, те са от изключително значение да имаме ние достатъчно добра, адекватна подготовка за това какво да очакваме в климатичните изменения на Земята и да бъдем подготвени да ги посрещнем адекватно от наша страна. Разбира се, връзката, която можем да намерим между глобалните климатични изменения на Земята и астрономията в частност, няма как да се отрече, че основният климатичен фактор, определящ глобалните климатични изменения на Земята, това е нашето Слънце. И изучаването от гледна точка на астрономията, на активните процеси на Слънцето, то е пряко свързано с глобалния климат на Земята.
подобни климатични изменения ние можем да намерим и виждаме, установяваме и на други планети в Слънчевата система, т.е. зависещи от Слънчевата радиация. Доколко и как влияят космическите лъчи върху образуването на облачна покривка на Земята, в това число вече и нагряването на земната повърхност и океаните, също е една пряка връзка между астрономията и метеорологията. Така че тези две области на научни изследвания са изключително свързани помежду си. В личен аспект аз намирам нещо много полезно, което можем да направим в едно съвсем близко и обозримо бъдеще. Ако съчетаем нашите наблюдения, например, на слънчева активност с измененията, които можем да регистрираме, да речем, на слънчевата радиация с вашите инструменти, в колкото по-голям диапазон от електромагнитния спектър, толкова по-добре и толкова по-голяма научна стойност би имало това нещо. Доколко и как се изменя температурата в зависимост от по-дългите цикли на слънчева активност. Това също е една от задачите, която от тук нататък ние можем да работим и да правим съвместно.